Здравейте! Аз съм доктор Никола Николова, акушер-гинеколог в медицински център Марковс и днес ще ви разкажа за едно често недоразбрано състояние, а именно синдромът на поликистозните яйчници или накратко PCOS. Това е едно от най-разпространените хормонални нарушения, засягащо една на всеки 10 жени в репродуктивна възраст. PCOS е състояние, при което в организма се произвеждат повече мъжки хормони, което нарушава овулацията и води до редица други симптоми. Нередовна или липсваща менструация, акне, мазна кожа, нетипично окосмяване в комбинация с наличие на множество малки кисти в яйчниците, които ние можем да видим при ултразвуков преглед. Не всяка жена, която има кисти на яйчниците, обаче има PCOS, както и не всяка жена с PCOS задължително има кисти на яйчниците. Причините за състоянието са комплексни, най-често свързани с инсулинова резистентност и фамилност. Именно поради нарушеният въглехидратен метаболизъм, при състоянието понякога е по-трудно да се отслабне, макар и с усилия. Мит е, че жените с PCOS не могат да забременеят. Напротив, могат, просто изисква допълнителна грижа и план за това. Ако разпознавате себе си в някои от симптомите, заповядайте на преглед и консултация с акушер-гинеколог. Колкото по-рано разберете какво се случва в организма ви, толкова по-добре ще контролирате състоянието.